Тест. Сигурно се чува. Здравейте! Случи се това, което предполагахме, че ще се случи, въпреки че се опитахме да ограничим то да се случи, надявайки се, че регистрацията до някаква степен и запълването на местата и лайв стриминга биха накарали повече хора да ни гледат там или да чакат записите. Всъщност, преди, може би по-малко от седмица, когато обявихме, че мислим да правим този митъп, не очаквахме толкова голям интерес. И това е причината в момента да сте малко повече и да няма достатъчно места за всички, за което се извинявам. Ще се опитаме следващия път, ако интересът продължава да е такъв, да намерим друго място, на което да се състои митъпа. Аз съм Яна и съм един от основателите на CoKitchen, което най-общо казано е хъб за фудита, но също може да бъде описано като coworking space за готвачи. Тоест, в нашата кухня не работят само професионални готвачи, имаме много гост-готвачи, имаме страшно интересни инициативи. Също, както казах, събитието се излъчва на живо. Ако някой има проблем с това да се вижда някъде, може да се поскрие. Не сме попитали предварително за това нещо. Надявам се, че няма подобни проблеми, но пък ще имате и достъп до записите после. Как мислим да протече днешното събитие? То всъщност е много въвеждащо. Тъй като подобен тип събития се правят основно за проекти, свързани с софтуер, проекти, свързани с събиране на хора, експати и така нататък, но ние решихме, че понеже вече почти една година се мъчим да правим нещо интересно за нас и същевременно много трудно, се сблъскахме с страшно много неясноти. Неяснотите бяха основно, защото информация се намираше страшно трудно, а информация, която беше еднаква на всички места, беше тотално ненамируема. Та всъщност аз ще започна с много кратичка информация за това как ни хрумна да създадем CoKitchen и какво правим в CoKitchen. Защото тази среща е най-вече посветена на началата. Предполагам, някаква част от вас вече са решили да започнат нещо и те ще получат някакви много позитивни съвети, вероятно неща полезни за тях, вероятно ще могат пък да посъветват някой друг, а някаква немалка част от вас се чудят дали да започнат нещо. И със сигурност информацията, която получат, може да им даде малко повече отговори или най-малкото контакти за по-нататък, защото това, което се оказва най-полезно в случая в тази сфера, ако искате да се занимавате с нещо такова, е да имате правилните контакти. Тоест хората, които ще срещнете и няма да скрият умишлено нещо от вас, ще знаят нещата и ще бъдат акуратни в това, което ви казват и ще бъдат открити. Нашето мото в CoKitchen е, че този пазар е достатъчно голям за всички и всъщност това, което ние правим е да създаваме по-голям пазар, показвайки на хората колко ценно нещо е добрата храна за тях и колко важно е за това да се чувстват добре, да бъдат здрави. Вярвам, че хората, с които работим, също са такива. Всъщност, малко повече за това как се случи CoKitchen. Преди няколко години аз не се занимавах с готвене професионално. Имах един кулинарен блог, само че си го бях направила, за да се науча как да оптимизирам съдържание за уеб. Това ми беше много интересната част. И как да си играя с WordPress. В един момент с постоянство този блог почна да си събира доста посетители. Между другото, ето тук също има свободно място. Ако искате, за да не ви е тясно. Още някъде има ли свободни места? Добре. Покрай този блог той започна да си събира немалко посещения, но това си беше някакъв страничен проект. Аз повече се занимавах с онлайн маркетинг и с организация на доста тематични събития. И за рожден ден на приятел преди няколко години реших, че най-уместно е да му подаря 2 много хубави торти, тъй като мястото, на което бяхме, не беше
така много хубаво. Решихме, че тортите са важни и аз направих двето такива торти. Една кокосова и един морковен кейк, който до момента продължава да ни е един от най-харесваните продукти. Тортите се харесаха страшно много, на партито имаше ужасно много хора и на следващия ден ми звънна непознат номер, човек, който е бил на партито и който попита може ли да си поръча торта за приятелката. И това за мен, когато се занимавам с съвсем различни неща и просто съм решила да направя персонален подарък, беше много изненадващо. Но тогава се замислих, че всъщност тези торти, освен че бяха много вкусни, защото всеки един продукт, който беше вложен в тях, беше продукта, който трябваше да бъде. Тоест не беше мислено за цената му, беше внимателно подбран. И в този момент се замислих как човек е по-готов да помоли почти непознат човек да направи нещо за негов близък човек, само заради доверието, което изпитва. И за това, че е пробвал неговия продукт, отколкото да отиде в, да кажем, сладкарница с 15 или 20 годишна история. Интересувайки се от блогове и от онлайн маркетинг, си направих малко ресърч и се оказа, че фудблоговете в България продължават да са едни от най-живите блогове. Да се поддържат най-много, да има едно такова комюнити, което си се подкрепя. И че всъщност хубавото нещо в голямата част от при тези пишещи хора е, че продуктите, които те използват, готвейки основно за семействата си, са наистина продуктите, които трябва да бъдат използвани. Рано или късно голяма част от тези хора започват да биват забелязани и започват да получават поръчки. Защото ако аз имам дете и искам това дете да получи разкошна и полезна торта в детската градина, вероятно аз ще се обърна към хора, които вярвам, че биха направили такава торта. За жалост, традиционният ресторантьорски бизнес в манията си да оптимизира разходи доста се е извратил. И оттам и доверието в него се е изгубило. Тоест, ние започваме да вярваме много повече на хората, които показват какво правят, разказват защо го правят и решаваме да поръчаме от тях нещо за близки хора. Идеята е, че ние можем да поръчаме такова нещо, но ние не можем да го занесем в детската градина, защото по цял свят, не само в България, едни от най-регулираните бизнеси са тези, които са свързани с храна и това всъщност не е лошо. То би трябвало да е така. За момента на доста малко места е позволено, аз поне се сещам за Калифорния, и то само за малка част от стоките, произведени в дома, могат да бъдат продавани. До някъде тези регулации са правени, от друга страна има ни хора, които правят изключително качествени неща и други хора, които търсят тези изключително качествени неща. Та се замислих как едните хора могат да правят законно, по законен начин, тези неща, които така или иначе готвят, правят разкошни торти. И тези торти могат да бъдат занесени в детската градина или на сватба, защото обикновено, за да внесеш храна на някакво друго място, се изисква сертификат, че тя е произведена на сертифицирано място. И започнах да мисля какъв е варианта да направим такова място. Оказа се, че в Щатите всъщност е доста често срещано да има кухни, които ти можеш да си наемеш професионална кухня, отиваш, правиш си нещата и си тръгваш. Само че в България, ако можем да го подминем това нещо, обикновено бихме го направили. Има много икономически фактори за това. Но пък междувременно се замислих колко хубаво е, когато човек готви да не е сам. Тоест, много по-лесно се случват нещата, винаги има идеи. И така се роди идеята за Co-Kitchen. Co-Kitchen в момента може да бъде определено като хъб. Co-Kitchen може да бъде място, на което да дойдете и да научите много нови неща, бъдейки заобиколени от професионални или непрофесионални готвачи, такива с опит или с по-малко опит. Място, на което може да прекарате 3 или 5 свободни часа на седмица, за да готвите и всъщност вашата храна да бъде предлагана на други хора. И тези хора ще знаят кой стои за това, което е сготвено. Всъщност, едно от нещата, които се опитваме да направим е да свържем хората, които готвят, с хората, които консумират храната, защото доверието се гради върху човека и върху неговите принципи. През времето, през което започнахме, имахме много трудни моменти и наистина основното нещо, което беше трудно, беше липсата на информация по какъв точно начин се регулират тези бизнеси. Има ужасно много
вратички, които биват използвани. Има ужасно много консултанти, които ще срещнете. Огромната част от тези консултанти твърдят съвсем различни неща ни от други. На едно място не може да се намери цялата налична информация, т.е. няма вариант, в който вие отивате, преглеждате един закон, всичко ви става ясно и вие си свършвате работата. И това всъщност е много голям проблем. Това е много голяма бариера хората да започват интересни проекти, в които вярват. В последните няколко месеца се срещнахме с страшно много такива хора. Много голяма част от тези хора търсиха информация, откъде точно да започнат. Търсиха информация защо първо, второ и трето нещо, намерени в различни достоверни източници, си противоречат. Това, което ще се опитаме да направим във времето, е да създадем много по-тематични срещи. Днешната я виждам като много генерална такава, но да кажем, една следваща среща, която бихме провели, е среща свързана с това какви могат да бъдат външните източници на финансиране. Защото не всеки може просто да каже: оставям работата си и започвам нещо ново. Има варианти, в които такова финансиране има. Освен традиционните такива. Ние започнахме като стартъп. Може би никой от екипа ни нямаше изведнъж да каже: окей, ние спираме да правим това, което правим, ако ние нямахме някаква външна помощ. Със сигурност нямаше да можем да продължим. Сектора е достатъчно сложен. Със сигурност нямаше да може да продължим, ако във времето не се бяха появили още хора, които вярват в тази идея и искат да я подкрепят. И то хора, които са еднакомислещи с нас. На тази среща, освен мен, аз предполагам, че казах достатъчно, после може да си поговорим допълнително. На тази среща, освен мен, ще говори и Боби. Може би някаква част от вас го познават. Боби от Amuse-Bush. Или един от двамата Бобита от Amuse-Bush. Всъщност много забавното е, че когато ние се свързахме с тях, аз имах един списък с хора, с които вярвах, че би ни било интересно да се запознаем и да си поговорим. И в този списък имаше Amuse-Bush и Foodies. И в момента, в който отидохме на срещата, започнахме да си говорим. Признавам си, в началото нямах... Преди това живеех извън България, съответно аз за Foodies знаех като име, но до толкова. Проект, който е бил много интересен и хора, които са правили хубави неща. И на среща с тях всъщност споменах, че трябва да се видим с Foodies. Те казаха: то всъщност ние сме те. И причината всъщност Боби да дойде и да ви разказа сега, че аз вярвам, че преди няколко години всъщност информацията беше още по-малко и хората, които се занимаваха с такива неща, бяха съвсем единични. Всъщност Бобитата бяха от тези първи хора и Боби може да разкаже повече за това. А пък след Боби ще говори Мила, която освен, че е вице-президент на Start It Smart, т.е. тя е от по-стартъпската страна на нещата, има и 2 хранителни бизнеса зад гърба си. Тя, освен че ще разкаже за началата на тези бизнеси, ще наблегне и на крайовете им. Така, заповядай, Боби.